Провелата се надпревара бе по повод 6 април, Световния ден на спорта за развитие и мир. Общо 460 състезатели се включиха в три дисциплини – лека атлетика, крос, стрит баскетбол и колоездене. Най-атрактивно протече колоезденето, в което взеха участие и състезателите на клуб Русе, един от водещите в страната. Беше помислено и за най-малките. В отделен кът Том и Джери забавляваха децата с нестандартни спортни игри. В надпреварите под коша взеха участие 40 отбора, като при жените първото място зае тима на Булстър, а при мъжете Русе Юниверсити. Наградите на победителите връчиха заместник кметът на община Русе Иван Григоров, треньорът на националния баскетболен отбор жени Георги Бошков и изтъкнатият лекоатлет Евгений Игнатов. Най-добрите трима състезатели в леката атлетика и колоезденето при жени и мъже над 18 години, както и шампионите над 18 години при баскетбола, добиха правото да участват в националните финали на спортове в твоя град през юни в курортен комплекс Албена.